не трябваше да става точно така. Всички си мислим, че ще имаме едни супер готини, подредени, ослепително излъскани животи. Но всъщност не винаги се получава така. Кога се обърка всичко ли? Може би трябва да започнем от самото начало. От началото на края. Чела ли си Одисей? Одисей? Одисей бе. Да ходи да сея. Винаги съм си представяла пропадането като някакво постепенно събитие. Нямах представа, че пропадането те връхлита като ураган и директно от най-високото стъпало на стълбата падаш на земята и се размасваш. Къде е тая твоята приятелка? Скоро не се вяска от тука. Работи! За разлика от някои други хора. Защо не пробваш при нея? Вики, прекаляваш. Спокойно, спокойно, всичко е под контрол. Пак ще трябва да отваряме цеха и да възстановяваме производството. На кое? На шамарената фабрика. Одисея в кината от 28 октомври.